Здравей! Ти си един от участниците в кастинга, поредния на Big Boss. Big Boss е формат, който залага на новото. Няма такъв формат до момента снима нито в България, нито в цял свят. Залагаме само и изключително на липсата на сценария и на цензура вътре в къща, в която ще бъдете затворени 2 месеца. Изключително ми е приятно да представя Алекс Лонски. Кастинга се излъчва с любезното съдействие на клуб бар No Limit. Ти желава да се представиш. Здравейте, много ми е приятно. Ти си бил мой идол в много филми, да кажа. Така, аз съм Цветелин Ленов се казвам, като ми шоумена. 31 години съм от град Русе, от 3 години живея в София. Много подходящ филм. Шоумена, да, защото правя винаги шоу, което отида, винаги става шоу, весело, забавлявам хората. Това ли нещо, което те провокира да дойдеш на кастинга? Това ме провокира, по-точно приятелите ми, които са в Facebook и другите мрежи, виждат, че аз съм много атрактивен, интересен и казват, ти не си за тук, ти си за някакъв по-голям формат, нещо по-интересно и ми казаха това шоу и аз ще отидам, ще участвам за вас, да забавлявам. Дай Боже, ще се случи нещата. Какъв филм би участвал? Какъв филм? Аз обичам комедиите, нещо по-весело в шоу, да става весело, смешно. Общо взето комедия. Позитивен човек си. Позитивен, винаги усмихнат, винаги настроение. Зареден с положителна енергия. Много положителна енергия, която искам да изразходя някъде. Някой е такъв формат. А, добре. Ти за актьора каза вече, че е твой идол. Няма смисъл да те питаме кой актьор ти. Да. Коя последната книга, която си прочели? Последната книга, която прочетох е Мъжът и жената интимно. Чудесно и какво пише в нея? Какво научи? Много неща научи, които искам, когато отида в къщата, там да ги... Какъв подход би използвал да свалиш някакво? Какъв подход? Най-важна е усмивката, но аз също съм много добър танцор. В танците също много добър, с тялото на танца, всяка маска е свалена. С тялото на танца. С езика на тялото. И с езика на тялото, и с другия език, вече по-нататък. Това е всички езици в кароме. Всички езици в действие и маската е свалена. Чудесно, колко пъти по принцип на денонощ ще прави секс? На денонощ е... Ако има, да. Ако има. Нещо така, да. Аз по принцип... Не обичам много секса, обичам повече така да си играя с момичета, да ми танцува така отгоре, да си правим някакви фотосесии, снимки, да ги обличам в различни, значи имам голям фетиш, да ги обличам в различни костюмчета, така интересни, на медицински сестри, някакви такива близници, нещо, къмшици. И повече обичам нали, играта, отколкото самия секс, но 2-3 пъти е. Така, до нощ ще успявам да го вдигна. Ако... В момента, в който ти влезеш да спорим за 2 месеца, за да ти евентуално не можеш да си намериш секс там, как ще издържиш? Аз имам две ръце. Аз обичам и... Аз обичам себе си. И те тебе. Да. Така че нямам никакъв проблем и без секса. Даже аз като съм себе си самичен, се чувствам по-добре. Какво би става хубаво? Самодостатъчен съм си, си доставям само удоволствие. Много приятно. Неприлични предложения правени ли сте? Неприлични предложения? Много често ми правят неприлични предложения, предимно мъже, нали? Харесват... Определено това се смята за неприлично, преди мъж. Много мъже постоянно, нали, искат нали, да си играят с някои мои части. И имам много предложения, но... Как отказваш? Как отказвам? Сега не съм казвал, съм отказвал. Което ми харесва, не се добавлява ли се? Кой е най-големият хонорар, който бих казал? Хонорар? Да. Всичко правя забавление. Няма да не... Парите не са най-важни, да се обичам да е весело, да е готино. Комерциално поставя на задън план? Да. Какво не би направил да се случи? Не бих направил... Не бих си дал дупето, бе. Значи... Аз съм винаги да активен и... Не бих правил секс.
кое е най-нестандартното място, на което си правил секс, когато се е случвало? Да, да, случвало се. Рядко, но се е случвало. В басейна, нали, така, докато хората спуват, ни по средата на басейна. Ще така, нали, да, секс така. Много обичам, нали, на баръчета някъде, когато... Обичам да кажа, където има... Обичам да те гледат. Да, и не да ме гледат сега, е леко дискретно, но все пак някой, ако хвърля някой поглед, да ме види... Да има публика. Да, обичам да има публика. А за това и искам да съм там на стена, защото обичам публиката. Камерите притесняват? Камерите не ме притесняват въобще, аз много ги обичам, постоянно обичам да се снимам, даже и в наска крайния секс с момичетата. Постоянно си взявам камерата в една телефон и държа и снимам всичко. Домашен порно. Да, само да те има разговор. А те съгласни ли? Мищом, нищо не са казали, че снимате съгласни. Най-вероятно ги възбужда това, нали? И тя ги възбужда и мема път грудо повече и успявам да го вдигна път и пътя. Да. Това много? Значи няма много вдигна, за това и само с камера, с снимки. От това искам отида в къща, там като има камери, там сигурно ще бъда много активен. Това. А има ли нещо, което би могло да, до такава степен да те провокира, за да пожелаеш там да излезеш там? О, не. Ако нищо не мога да провокира, няма какво да... Нещо няма да учи, нищо не може да... С колко партньори на куп сте правили секс? Еми... Най-много. Само с точно двойка, двама. Аз съм с момиче, още едно момиче с момиче, четворка. Класическа. Класическа, да. Повече не. Нали знаеш, ако бяха три жени и два мъже, няма ще се получи. Знаеш ли защо? Защо? Две от жените се наговарят веднага, против трети и развалят купон. Вече не сте го пробвали, значи. Три жени, приятелки, няма как да стане. Не, готови винаги да. Мерси много за съвета. А би го пробвал вътре в къщата, въпреки всичко, за да успориш опита? С три жени, два мъже. Ще го пробваме сега. Аз... Ще видим. Аз може да гледам така по-отстрани. Останаха тогава един мъж и три жени. Залагаш на комичната себе си, така. Или мъж и половина. Да, даже и когато правя секс, винаги става весело, винаги даже момичата, като ти секс, ще правиш ли тук с мен. Само с мен и само... Смешен секс правиш. Смешен секс. При мен всичко е смешно и става много смешен секс и... Ами да, ти си изключително атрактивен човек. Да, мерси. Благодарим ти, че се яви на кастинга за Big Boss. Благодаря. Се надявам да се видим вкъщи. Успех. Ще се видим, мерси. I am the Big Boss. Браво.